Тя жена му кара. Жена му де? Тя жена му кара, това не е друго. Белов? Да. Малко не дай много. Ето баш наши хора да ги. Без да свикаме. Ясно, че трябва да го... Дай, още, дай. Изправи. Стига. Аз съм дошъл заради тебе тук. Изправи малко нататък. Изправи малко. Кой ще изправи така? Тръгни, ще си. Малко. Ляво. И? Къде се появи? Хора, лопата успеша. Ще стане, следва са малко, ще измие. Малко трябва да се навстръхне. Адреналин. Гошо да даде още назад. Кажете му още да я засили, да изправи волана, да штурмува с прав волан нагоре. Изправи волана. Не, много е. Губи от волана, трябва да държи волана прав. Той дали чува? Да се набра само в това. Да изправи волана, Славин да даде още назад. Прав! Прав, волан. Добра волан. Той премина под лентата. Следващия да се готви. Готов, кажете на хората да се пазят на под лентата. Те му се замаза гумчек. Дела кабини Славински разпред и горе на пищаните за тях. Готово, не пускай никой път.